Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колеогорачи. Хайде. Онзи ден в Германия се случи нещо интересно. В Бундестага гласуваха за отмяната на така наречената дългова спирачка. Демек спирачка за взимане на дългове от Европейската централна банка и Световната банка. Та гласуваха и отмениха тази мярка. И сега вече Германия се носи като един камион без спирачки по надолнище. Дай да ти го обясня с малко по-прости думи. Та на времето, за да не задлъжнява Германия за глупости, са сложили една такава мярка. Дългова спирачка. И тази спирачка са я фиксирали. Значи до сега държавата можеше да взема кредити до 0,35% от брутният вътрешен продукт. Сега вече с това гласуване този лимит отпада и Германия може да си взима кредити на воля. И първият етап е инфраструктурен фонд на стойност 500 милиарда евро. И от тези 500 милиарда близо 80% ще идат за въоръжаване. Не да и гледа, че се говори за инфраструктурен фонд. Та вестник Билд гръмна с заглавието: съдбовен ден за Германия, съдбовен ден за нацията ни. Да ти кажа, и според мен е така. Говорим за 500 милиарда евро. Немската икономика може ли да се справи с това? Пред 10-15 години може би не беше никакъв проблем. Но сега вече с тази осакатена икономика, да ти кажа, малко ще е трудно. И Германия мисля, че лека по лека върви по стъпките на Америка. Ще се харчат стотици милиарди за въоръжаване за сметка на инвестициите в образованието, здравеопазването и социалните проекти. Обаче след настояване на зелените, ЦДУ се съгласиха от тези 500 милиарда да отделят малко за климата и за социални проекти. Иначе зелените казаха: ние ще гласуваме против. А ако те не гласуваха с за, само гласовете на ЦДУ и СПД не стигаха да се приеме този проектозакон. Та това не е важен момент само за Украйна, както беше писал вестник Билд, а е и много важен за Украйна. Защото с това гласуване, още другата седмица, сегашното правителство на Шолц веднага може да изпрати на Украйна онези 3 милиарда евро, които бяха блокирани преди месец. 3 милиарда. Но както съм ти казвал в други видеа, при немските управници жетончето пада малко по-късно, отколкото при другите. Докато всички говорят за мир, тези все още продължават да наливат масло в огъня, както беше и при ковида. Както и да е бъдещият канцлер Фридрих Мерц, който най-много настояваше за премахването на дълговата спирачка, в пламенната си реч след гласуването в Бундестага каза: това решение, което приехме днес, ще ни позволи да правим разходи в областта на отбраната и за други държави, които даже не са членки на Европейският съюз, но са нападнати в нарушение на международното право. Сега аз, Гурбетчета, веднага му давам пример и го призовавам да действа. Израел вчера пак бомбардира палестинците в Газа. Има 400 убити, над 150 от които пак са жени и деца. Газа беше нападната в нарушение на международното право. Там всичко е опустошено, извърши се геноцид над палестинският народ. Но какво правим? Ади Баким, призовавам те да защитиш и да правиш разходи за отбраната на Газа. Ама едва ли. Просто ти и аз знаем в кои джобове ще идат тези 500 милиарда евро. Затова, господин Мерц, няма нужда да се филмираш и да влизаш в ролята на майка Тереза. Какво искам да кажа ли? Виж сега, Мерц продължи с речта си. Нали повечето от тези 500 милиарда евро ще отидат за оръжия. А Мерц каза: поръчките в областта на отбраната препоръчвам да се възлагат на европейски производители. Обаче допълни: когато това е възможно. Подчертавам, когато това е възможно. А кога ще е възможно това? Ами каквото артиса вече от американските компании. Все ще има следното: американските оръжия са по-добри, техните самолети са по-добри, трябва да купим от тях, те повече ще ни вършат работа. Така че тия пари просто няма да си останат в Европа. Но най-смешното и детинското в речта му беше следното: войната на Русия срещу Европа наложи да се направят огромни разходи за отбраната ни. Аз просто питам: коя европейска държава е нападнала Русия? Русия започна война срещу Европа ли? Кои европейски държави нападна Русия? Защо продължавате да се бутате между шамарите? Между Русия и Украйна имаше един конфликт, който тлееше от десетилетия насам. И никоя европейска държава, нито американците направиха усилия този проблем между тях да се реши по мирен начин. И сега двете страни просто се бият. Аз ли съм правият, ти ли си? Това не значи, че Русия е започнала война срещу Европа. Те си воюват там, за да разрешат спора, който има. Каква Русия, каква Европа, амро? Вие що се паникюсвате толкова? Утре, примерно, Казахстан, ако нападне Грузия, пак ли ще скачате? Казахстан напада Европа. Следващата цел на Казахстан е Берлин или Париж. И тогава пак ли ще харчите стотици милиарди? Аз да ви кажа, заради тези ваши истерии и комплекси, Путин ви се смее с гъза си валва. 500 милиарда евро. И кой ще ги връща, кой ще ги плаща тия пари? Турция и Гърция спорят от години там в Егейско море. И по всичко личи, че този проблем някой ден ще ескалира и ще се стигне до въоръжен конфликт. Тогава на 100% пак ще се реве. Но към момента не правите никакви усилия, за да разрешите и този проблем там.
Тогава пак ще ви плашат, следващата цел на Ердоан е Берлин, както ви плашеше и продължава да ви плаши Зеленски. Камон. А нали Урсула фон дер Лайнер говореше за едни други 800 милиарда евро за въоръжаване? За тях вчера премиерката на Италия Мелони каза, дори и 1 евро не трябва да се взима от фондовете и да се дава за отбрана по така нареченият план да превъоръжим Европа. Лично ние в Италия ще изхарчим толкова за оръжия, колкото сме предвидили от бюджета за тях. И нито цент повече разходи няма да правим за превъоръжаване. Сега, има едни такива, дето мислят като Мелони, има други, които мислят като Фридрих Мерц, дето искат да харчат по 500 милиарда ей. А кой ще е правият, кой кривият, ще поживеем и ще видим, а до тогава живи, здрави и до нови срещи.